От 1 май отпада изискването в магазините за хранителни стоки да осигуряват зелен коридор за пазаруване на възрастни хора. Това нареди министърът на здравеопазването в оставка Костадин Ангелов. От тази събота вече няма да има ограничение за граждани под 65 години да не пазаруват в часовете между 8:30 до 10:30 сутринта.